приветствам от името на Бургаския свободен университет на хакатон тази година, 2014. Аз се казвам Митслав, това е колегата Хасан. Да. И днес това, за което ще говорим, е как да програмираме на C#, като ще говорим за основите. Много от вас сигурно не са виждали толкова програмен код, или които са виждали, нали, може да питат защо точно пък C#. Ами, има много отговори. Един от тях е, че е един език, който лесно се програмира на него. Логиката зад него не е много сложна. Има страшно много функции, като самата програма, която програмираме най-вече в Visual Studio на Microsoft. Има много възможности да ви помогне, докато девелопвате даден продукт. Има страшно много библиотеки, които не е задължително вече вие да пишете на ръка. Даже самата програма често ви подсказва, че трябва да добавите дадена библиотека или даден метод, за да може да продължите работата си. Също така, често ви подсказва самата програма с команди. Какви команди може да ползвате, като ви изнася цялостно меню, това ще го разгледаме малко по-нататък. Доста по-мощно е от Java, макар че много хора биха спорили за това, но това е техен проблем. Друго какво да кажем? Доста добре структуриран език е според мен. Това казвам, лесен за ползване. Така. И днес също ще се запознаем как да създадем наш проект. Ето виждате едно малко примерче. Как горе-долу изглежда началото на едно конзолно приложение. И сега нека да видим как да създадем наш нов проект. Ето виждате, това е Visual Studio. В началото не е нищо особено. Даваме файл. И даваме от тук Project. Както виждате, има доста други неща, които може да се дам, но сега само на това ще наблегна. Още ли? Екран дошъл. Да, много. Что биогенник скажет, что решил? Айде. Може ли да го изключим това, да го изключим? То не е проблем в него. Дупликейтът ли ти? Не си знае дали. Ето. Съжалявам, говоря да са такива инциденти, иначе няма да е забавно. Така. Нека започнем в начало. Ето това представлява стартовата страница на Visual Studio. Това е версия 2012, на която и утре ще се работи. Така, ето тук даваме на файл, New Project и така сега ще създадем. За сега ние ще покажем само конзолно приложение, но виждате колко голямо разнообразие имате, като нямате само да почнете от нулата, примерно виждате както за Story, има Grid с SplitUp и така нататък, но това колегите ще разяснят малко повече. Тук естествено може да видите всички приложения. Ето ние ще създадем на ново приложение конзола. И така, нека го кръстим. Така, задаваме на път, име, даваме ОК. Не се случава. Така, и ето вече нашата програма е стартирала. Това е основата, над която вече ще надграждаме. За разлика от някои други езици, тук всичко ни е включено автоматично, основните неща, които можем да ползваме.
Ето, вече тук в това меню, което разширявам, тук вече можем да си пишем нашата програма, което е конзолно приложение. Така, в принцип се създава нов проект. Също едно от важните неща е, че тук, за разлика примерно от C++, не трябва да задаваме header файлове и да създаваме допълнителни файлове, а може директно да ги включваме в даденото приложение, а не допълнително да ги създаваме и оттам насетне да се чудим кое, къде, какво, защо беше. Това е като за начало как се създава една програма. Сега колегата Хасан малко ще ви разясни основите. В C-Sharp края на ред отбелязваме с точка и запетая, тъй като в C-Sharp всичко е класове, в началото на класа слагаме фигурни скоби, както и в началото и в края на основните оператори, цикли, методи и така нататък. Двете наклонения означават едноредов коментар. Важно е да се отбележи, че коментарите не играят абсолютно никаква роля в изпълнението на програмата. Те са само за подсещане на програмиста какво е написал. Примерно, ако отвори някаква програма след няколко години или за улесняване на друг програмист, който ще е чужд код. Това, което виждате са многоредов коментар, всичко вътре в фигурните скоби и звездичката са брои за коментар. Така, нека сега да напишем първата си програма. Прието е между програмисти, че първата програма винаги трябва да е Hello World. На какъвто и да е език да пишем, така че... Ето виждате как само излизаме само в момент пак сгафихме. Не, явно. Лаптопа днеска е със собствено мнение. Ето. Ето виждате, постоянно има падащи минута. Да, колега, може само да вдигнете шрифта. Това как се прави? Контрол и с скролера. Да, няма скролер. Control Shift плюс. Не е ли? Сега да докарам вижте. Това е първата ни програма Hello World. Това е реда, който писахме, за да не може да ни изчезне черния екран и да не видим какво сме писали. Чака натискане от бутон този ред. В C-Sharp имаме няколко вида променливи, целочислени променливи, byte, sbyte, short, toShort, int, uint, long и ulong. Разликата между тях е, че byte приема стойност от минус 128 до 128, sbyte, всъщност sbyte приема стойност от минус 128 до 128, byte приема стойност от 0 до 255, short от минус 32768 до 32767, int, uint, long и ulong приемат доста по-големи стойности. Важно е да се отбележи, че всеки един тип, който започва с U, приема само положителни стойности, изключение прави само byte. Целочислени променливи, float и double.
реални типове с десетична точност децимал, символи, низове и булева променлива. Булевата променлива приема само стойности true и false. Така, ще видим как работят типовете само след малко. Променливи, какво е променливо? Програмирането променлива е място за съхранение на някаква стойност в паметта на компютъра. Променливата има име и стойност. Както виждате тук, променливо от реален тип, double и float. Така, нека да ги коментираме това. Коментарите не играят абсолютно никаква роля в изпълнението на програмата. Така, нека да направим една променлива X, която да ни е 15. Не знам, не... добре. Имаме две променливо от целочислен тип X и Y. Console.writeLine извежда на екрана стойности или низове. Така. Сега имаме 38. Това са целочислени типове, можем да декларираме и реални. Както виждате, резултатът е 12,6. Важно е да се отбележи, че в C++, в C#, за да можем да използваме променливите, те трябва да са декларирани. Ако не са декларирани, компилатора ще даде грешка. Така. Имаме ли го? Условните оператори. В C# за равно ползваме две равнота. Едното равно е за присвояване, а двете равнота са за проверка. Това е символа за различно, по-малко или равно, по-голямо или равно и или. Така. Освен всички тези функции, ние може да ползваме също доста други оператори, които са доста важни. Един от тях е оператора if, условен оператор, на български ако. Имаме, ако искаме да направим дадена проверка, ползваме този оператор, като, както виждате, може да направим доста проверки с него. Имаме if, else if или само else, което в противен случай. Ето това е долу схемата, как работи дадения оператор if. Първо отиваме и му задаваме условия на дадения оператор, като проверяваме това дадено условие и ако е изпълнено, се изпълнява дадения код, който е показан в оператора. Малко ще видим точно как става и как се пише. А ако не, просто програмата пропуска това, както виждате на блок схемата. Ето по този път. И си продължава програмата на долните редове. Ето сега ще дадем един хубав пример за как може някои реда едновременно да бъдат коментирани, а не на всеки ред отделно да... Така. Нека да декларираме две числа X и Y.
И сега, ето как се пише условния оператор. На прост език звучи по следния начин. Ако Хикс е по-голямо от Y, и ето вече къде влизат тези така прекрасни кадрови скобки. Ако, нека да изпишем на екрана. Ето, това е един пример, който, за съжаление, няма да бъде изпълнен, защото в случая Хикс е по-малко от Y. Затова, ето сега може да ползваме втория оператор, който видяхме, else if. В противен случай и правим още един условен оператор. Ако и последния оператор само в противен случай. Така, нека стартирам тази година и да видим какво ще получи. Така, на екрана ми се изписа Y е по-голям от Хикс. Защо? Защото направихме няколко проверки да видим кое от двете числа е по-голямо. В случая, ако променя дадените стойности, тук задам 10, а тук 7, сега Хикс е по-голямо от Y. По този начин ние можем да правим страшно много проверки за всякакви стойности, като по-нататък ще разберем не само за числа може да правим проверки, но това след малко. Това е за условния оператор. Също едни много важни функции, това са цикли. Какво представлява цикъла? Цикъл представлява един вид основен оператор, който прави постоянно една проверка и докато тази проверка върши, той изпълнява едно и също нещо. Като, както виждате тук за цикъла for, те са три вида цикли, for, while и do while, като има и още един for each, но за него също малко по-късно. For цикъл, той задължително има три елемента, като първият елемент е дадена начална стойност, вторият елемент е условие на цикъла и третият елемент стъпка на цикъла. Ето, това е блок схемата. Как оперират циклите. Както виждаме, първо се въвежда дадените стойности, проверява се условието. А ако бъде изпълнено това условие, се изпълнява самия код и се връща горе. Пак прави проверка и така се върти, докато проверката е невалидна, тогава просто се премина програмата по-нататък. И нека сега това също да запишем, да видим как точно става като програмен код. Така. Като ето тук декларираме променливата или началната стойност. Не е задължително винаги да бъде декларирана, но ако не съществува, трябва да се декларира тук в цикъла. Ако искам да вземем друга дадена стойност, не е задължително да я декларираме втори път. Също както виждате, елементите се отделят с точка и запетайка.
Ето това е един цикъл, който ще ни изкара числата от 0 до 10. Да видим дали ще стане. Стана. Но всъщност от 0 до 9. Защо? Защото казахме, докато и е по-малко от 10. В случая 10 не е по-малко от 10. Така. Какво гласи следният цикъл? Даваме началната стойност, докато е по-малко от 10, нека и се увеличава с единица. Ето това означава, този знак плюс. Съответно може пък да го накараме да се намаля с единица, като направим минус-минус. Има много вариации за това нещо, но те могат да се видят и в интернет. Няма смисъл да ги разискваме. Има страшно много комбинации, които означават едно и също. Ето сега пък може да направим още един цикъл. Точно много важно да се изключим програмата. Още един пример за... След девятката виждате, че тук изкарахме четните числа от 0 до 10 включително. Защото казахме, нали, докато и е по-малко или равно на 10, да се изпълнява този цикъл. По този начин виждате колко полезни всъщност са циклите и как могат да се ползват в всякакви аспекти, като по-нататък може да видите, нали, как има и вложен цикъл. Надявам се колегите ще ви покажат. Нека сега само да дадем един малък пример за цикъла while. Само пак да коментираме. За разлика от фора, цикъл while той работи вече с предварително декларирани стойности. Така, ето сега направихме една малка програмка, която ще ни изкара числата от 1 до 100, от 0 до 100, извинявам се, и всичките четни числа. Ето ги, от 0 до 98 включително. Цикъл while има само в скобите, има само условие, което бива проверявано за разлика от цикъл for, който има 3 стойности. Също и сега нека да направим един пример за цикъла do while. Като след малко ще разберем и какви са разликите. Това е разликата между двата цикъла. Така, ето като стартираме и този цикъл, виждате пак ни изкарва числата
четните числа от 0 до 100. Но каква е разликата между цикъла while и цикъла do while? За разлика от цикъла while, do while ще се изпълни един път. Какво ще рече това? Това означава, че в цикъла while той първо прави проверката и тогава прави това, което е и тогава изпълнява кода. Което означава, че може нито един път да не бъде изпълнен, нали, със съответния код, когато проверката не е валидна. Докато в цикъл do while първо ще изпълни поне един път кода и тогава чак ще направи проверка. И вече оттам насетне програмата решава дали да се върне или не. Според зависи дали е валидна проверката или не. Това е също по схемата, тя е почти същата. Всъщност е същата. Цикъл do while. И общо взето това е за циклите. Както виждате, също по-нататък ще разгледам вложните цикли. Виждате, че могат да се използват по доста интересни начини, като не само с една променлива. Има доста приложения и ще видите по-нататък, че без цикли няма как да стане, без условен оператор. Колегата Хасан сега ще ви говори малко за масиви и какво представляват те. Масивът е една от най-простите структури от данни. Тя е група от променливи, които са от един и същи тип. Масива е zero-based, т.е. за индексиране се започва от 0. Нагледно би изглеждало ето така. Ако имаме масив с 5 елемента, това са стойностите, а това са индекси. Така. Цикъла for each. Какво представлява цикъла for each? Тя не използва индекси, както в предните цикли. Той се използва предимно за обхождане на колекции, като масиви, списъци и така нататък. И for each елиминира грешките, които са породени от грешно индексиране. Как се използва, ще видим след малко. Така, това го казахме. Освен едномерни масиви, имаме двумерни масиви, които двумерни, тримерни, четиримерни и така нататък. Това е така наречената матрица. Сега това са методите на масива, които ще видим как работят с примерите. Така. Спокойно не се стряскайте, не са толкова плашещи нещата, колкото изглежда. Само малко. Така се декларира целочислен масив с 5 елемента. И можем да му придаваме стойности по следния начин. Така, 2, 5, 7, 9, 12. и 12. Ето по този начин вече попълнахме тези стойности в дадения масив. Как можем да го отворим по масива с един цикъл for each? Така можем да ги извеждаме на екрана и да напишем други, и да направим други операции. Ето и числата от нашия масив.
как се попълва един масив. Нали, това е един от вариантите за предварително зададен, който няма да се приеме скоро. И как да изпишем масива, така че да излезе на екрана. Трябва да се оформи. Няма тая. Както виждате на приложението на циклите. Ако ги разменим стойностите тук, можем да сортираме дадения масив с array.sort. Ето го. Вече нашия масив е сортиран. По-голям. Можем да ги обърнем елементите на масива. Сега са сортирани по низходящ ред и можем да намерим големината на нашия масив, ако и можем да го изведем на екрана. Големината на нашия масив е 5, както виждате тук. Можем да намерим даден елемент на кое място е, като напишем чем концепт. И избавим. Осем ни на първо място. Защо? Защото масива се започва от 0, т.е. 0 и 1. Така, общо взето това е за едномерните масиви. Как можем да създаваме двумерни масиви? Обаче в двумерните масиви има една особеност. За извеждане на екрана на двумерен масив изисква вложен цикъл. Един друг пример, как може да ползваме циклите? Цикъл в цикъл. Сега ще ви това става.
Ето ги. Така, това е общо взето за масиви. Ето виждате, едни от основните операции, които може да ползваме в езика C# и не само в него. Равното, то е ясно за какво служи, плюс, минус, умножение, деление. Тези мисля, че са пределно ясни кое какво прави. Процента, това е целочислено деление, при което взимаме остатъка. Какво ще рече това? Когато имаме да разделим две числа, примерно да кажем 15 и 2. Това на колко е равно? 7,5, но в случая работим само с цели числа. И в случая какво правим? Как проверявам какво остава? 7 по 2, 14, ето, 4. Остатъка ни е единица. По същия начин можем да правим с съвсем различни числа, примерно да кажем 138, ако го разделим на 10, в случая, който се получава 13, 130 и остатъка ни е 8. Това е доста полезна операция, защото често се налага да... често не е чак толкова, но пак се среща доста пъти в програмирането да се използва точно остатъка от целочислено деление. Както видяхме по-рано в циклите, специално в цикъла while и do while, това 2 пъти плюс означава, че всеки път при изпълнение самото число ще се увеличава с единица или ще се намаля, както е в долния ред. Така. Ето сега нещо много интересно. Стрингове. Какво е стринга? Стринга, това е масив, който е създаден от чарове. В случая масивите използват числа. Стринга, дори да въведем число, той не взима никаква стойност за това число, а той взима, той е просто като надпис. По същия начин, примерно в стринга, масива може да го попълним примерно с някакви знаци. Примерно е Москва, може да го напишем тук да пише Гошко и така нататък. По този начин ние може да ползваме различни знаци, букви и също така да ги сравняваме. Като ако искаме вече по-нататък, може да използваме ASCII кодове и така нататък, но това след малко. Нека да видим сега един стринг да направим. Така. Ето виждате тук. Тук как използвахме функцията length за дължина на масив или в случая на стринга и колко е полезно, защото както виждате стринга може да не е строго определен, примерно да са точно 5 елемента или точно 10 елемента, може да се различават. По този начин ние винаги знаем, че ще вземем точно тази дължина, а не всеки път да идваме тук в кода и да променяме като буди. Сега това искам да направим и искам да изпишем буквите така.
Ето вижте, сега като забравих точно тези запитайката накрая, какво ми излезе? Прозорец, който ми казва, че съм забрал някъде. Ако бях кликнал два пъти на него, което забравих да го направя, ще да му кажа точно къде ми е грешката. И това е доста полезно. Особено когато пишете много две код и вече се чудите на кой сега сте. Програмата сама ви подсказва къде може би имате грешка или къде със сигурност имате грешка. Сега, ето, виждате първия стринг, както го изписа на всеки ред по една буква, не ги изкара. Или по един знак всъщност. Втория стринг, също се изписа, нали, това, което очаквахме. Така. Стринговете има доста полезно действие в програмирането, защото често се налага да не работим само с числа, а и с цели думи и изрази даже някой път, които чрез стринговете могат да се разделят и да вече да се обходят и да вземем някакви решения спрямо тях. Също ето тук може да видите как, когато вземе едно дадено в стринг го допълним с число, т.е. стринга не го разпознава това число, за разлика от масива, но, както виждате тук в примерите, може да го така нареченото парсване да приложим. Също може от парсването не само в стринговете работи, в почти навсякъде. Ние може от един тип да променим типа данни на дадено число. Примерно, както виждате, може от int да го направим в float, както обратно. Да. И сега колегата ще ви разясни малко повече пък за листове, да видим това какво представлява. Това животно яде ли са, пие ли са. Списъкът е линейна структура от данни, съдържаща в себе си поредица от елементи, прилича много на масив, с тази разлика, че списъкът е динамична структура, което означава, че нямаме размер в началото. Така, нека да дадем малко примери за списък и за какво се използва add и remove и как да обходим списъка. В кадрите, в тия скоби пишем типа, който ще ни е списъка, примерно int. Тук примерите. Как се добавя елементи на списък. Тук можем да добавим числото 5. Списъка можем да го обходим с един for each цикъл.
Ето и числата от списъка на екрана. Освен, че можем да добавим числа, можем и да махнем. Как става това? С remove. Ето. Освен целочислени типове, можем да декларираме и стрингове. Не изпуснах точката и запитая. Ето. Това са низовите елементи от списъка, който направихме преди малко и го обхождаме с един цикъл for each. Следващият подред е link. Link е абревиатура на Language Integrated Query, което представлява редица разширения на .NET и които включват интегрирани в езика заявки и операции върху елементи от даден източник на данни. Тя много прилича на SQL, езици по синтаксис и по логика на изпълнение. Това е примерна заявка на link. Link можем да приложим на колекции като масив и лист. Сега ще ви демонстрирам. Имаме тук един масив. Можем да го сортираме. Можем да го обходим с един for each.
Ето ги числата, които са по-големи от 2. Така, тук можем да приложим модулния оператор, който демонстрира колегата. И ето по този начин правим една проверка. Вземем числата, които са нечетни. Ето ги. Така, можем да вземем числата, които са четни. Ето ги. Като по този начин това нещо може да се използва и в условния оператор, и в циклите. Доста удобно. Така, линк е много мощен инструмент. Така, на него чрез линк можем да увеличим това, което можем на четливостта на дадената програма, и новите алгоритми някои са базирани точно на това, на линка от Microsoft. Така, това е, което искам да кажа за линк. Нека направим едно обобщение кратко. Както виждате, C# е базиран на .NET Framework базата. Както виждате, не е особено трудно. За някои от вас може да изглежда малко страшничко, но когато напишете една-две програми, ще видите колко наистина лесно се борави с C#, колко е user-friendly, така един прекрасен термин според мен, колко е оптимизиран C#. Както видяхте, програмата буквално сама ви подсказва какво да направите на моменти. Също едно от нещата, които лично аз много харесвам, това е има дебъгър, което ще видите по-нататък за какво служи и ще се сблъскате доста често с него. Ще видите къде, какво и кога греши, по какъв начин и какво се изпълнява във всеки един даден ред, докато самата програма върви. Защото често, примерно с C++, с което сме боравили, често сме се сблъскали с проблема, че не може да разберем къде имаме грешка, уж програмата върви, а не както трябва. Докато тук самата програма ни позволява, ни подсказва къде сме сгрешили, а също, както казах по-рано, автоматично, поне почти автоматично, всъщност, добавя допълнителни библиотеки, методи, класове, когато има нужда от тях, защото често се случва така, че не сме ги предвидили. За мен наистина C# е един от езиците, който има, поне аз до сега не съм видял ограничения. Има страшно много възможности, като ние сега показваме конзолни апликации, но ще видите, колегите ще ви покажат много други възможности, които са базирани на това, което ние показахме. Било то с цикли, било то с условни оператори, листове, стрингове и така нататък. Ще видите просто наистина колко богат и какъв огромен свят е света на езика C#. И сега, надявам се някой от вас да има въпроси или да няма. Сега давам микрофон на вас за въпроси, ако имате. И това е от нас. Аз съм Хасан Хасанов. Аз съм Исал Балев. Благодаря наистина, че дойдохте.